чисто безцови крак. Нямам вид неприличен, ходя с дълга кола. Пея рядко под душа, всяка сряда пера. Новините не слушам, нито вестник чета. Имам хоби, което съм да използвам мъжете, но добре разбери. Не мъжете случайни, а мъжете с проблем. Те са много отчаяни, имат нужда от мен. С какво се прехранва? Понякога питат за моята длъжност. Без име и срок. Обичам живота, обичам парите, но не да работя. Създал ме Бог. Служба е лесна, всяка вечер почти. Аз излизам към 10, уж да хвана такси. Но не спират таксита, а с моя куцус всеки път ме връхлита някой сив микробус. Все ме карат в обеля, все ме връзват с мъже, все заплашват, ще стрелят все различни мъже. Ала скоро претръпнах, аз съм смела жена, всеки път се измъквам, що им кажа така. Ако ме застреляш, ще бъда нещастна. Това ли желаеш? Та аз съм ти гост. Живееш в обеля, това е прекрасно, но искам парце. Аз съм просто момиче с образцови крака. Всяка вечер различен ме отвлича. Ей на! Ала вместо да стрелят, ги разнежвам така, че ми готвят вечеря и ме връщат в града. Всяка нощ ме отвличат, всяка сутрин ме връщат. Аз ги лъжа, те вярват и прибират ме вкъщи. Не е просто надежда, стана бизнес дори, щом от тези премеждия аз изкарвам пари. Ако ме застреляш, цял ден ще се мръщя. Не се натъжавай, купи ми пълто. Какво съм виновна, да аз съм човек и моята служба е професионална, отчайващо нужна в нашия век.